Избирателите казаха думата си вчера. Сега е ред на политиците. Кой с кого и на каква цена? Сметка с дигиталния ни калкулатор. Какви варианти са възможни и днешните позиции на политическите лидери? Започваме. Полунощ лидерът на ГЕРБ предложи да има експертен кабинет. Аз си предлагам мир. Аз си предлагам да сложим експертите, да сложим хората, да поеме отговорност и да направим за България до декември максимално усилия, за да излезем от пандемията, да тръгнем нагоре. Тогава вече всичко е ясно. Заявките на политическите лидери, прогнози, анализи, оценки. Припаднали хора и блъскане по опашки, тежка нощ около приемането на изборните протоколи. Хората събрани като на сардела, като на консерва или кокопът га. Ковид ли, пандемия ли, карантина ли? 90% от протоколите в София се оказаха сгрешени, грешки в цялата страна. Защо? Пристигнаха 62 000 ваксини на Pfizer. До дни големите болници отварят зелени коридори за имунизация на хронично болни и хора над 65 години. Френският магнат и бивш собственик на Adidas Бернар Тапи и съпругата му са били нападнати при обир в имението им край Париж. Мисля, че нападателите са се ожесточили, защото не е имало много завземане. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосов. Добър вечер. България направи своя избор с вот от 4 април. Българският избирател пренареди политическата карта на страната. Шест партии ще влязат в 45-я парламент, макар и данните още да не са окончателни. Инфарктно движение на проценти, държавно напрежение, политическите формации над и под 4% бариера. Първите оставки вече са факт на изпълнителното бюро на БСП. Лидерът на ГЕРБ предложи на всички мир и експертен кабинет. Борисов направи това предложение от позицията си на победител. Да, така е. Според паралелното преброяване, ГЕРБ остава първа политическа сила в коалиция с СДС. Събират 26,02%. Нататък обаче, нито една от партиите не запазва позициите си до момента. Вътрешните противоречия в левицата станаха причина БСП да отстъпи второто място на новата Има такъв народ. Формацията на Слави Трифонов събра 17,9% от вота на избирателите, докато БСП постигна най-слабия си резултат 14,99%. ДПС също отстъпва от резултата. Процентите според паралелното преброяване са 9,94. Демократична България, която обедини партии, които на предишни избори се явяваха по-отделно, сега събраха 9% и 69% от гласовете на избирателите. Изправи се мутри вън влиза в парламента с 4,81% от гласовете. На ръба от 4%-ната бариера с 3,65% се намира ВМРО. И преди да са преброени всички гласове, е невъзможно да се изясни дали воеводите влизат в парламента. Под черта остават коалицията Воля на ФСБ с 2,39%. Възраждане с 2% и 51 стотни. Изненада за наблюдателите са гласовете за БНО около 3%. Политиците попитаха избирателите кой трябва да влезе в парламента. Сега избирателите чакат от политиците отговор на въпросите кой, с кого и на каква цена. А лидерът на първата партия на вота ГЕРБ добави и още един. Могат ли всички заедно? В полунощ във Фейсбук Бойко Борисов предложи да има експертен кабинет, съставен от всички партии. Лидерът на втората политическа сила, Слави Трифонов, също се обърна към избирателите с пост във Фейсбук. Обясни това с симптоми на коронавирус. Трифонов коментира, че промяната е неизбежна. Резултатите от изборите предизвикаха вътрешни трусове в третата партия на вота – БСП.
Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов коментира, че големия брой партии, които влизат в парламента, не го притесняват, защото по думите му истинската политика се прави именно в Народното събрание и колкото по-голяма представителност има в него, толкова по-добре. Напомни, че има богат политически опит и голяма международна подкрепа. Подчерта, че се е справил с три кризи – финансово-икономическа, мигрантска и сега с пандемията. Аз си предлагам мир. Аз си предлагам да сложим експертите, да сложим хората, да поеме отговорност и да направим за България до декември максимално усилия, за да излезем от пандемията, да тръгнем нагоре. Тогава вече всичко е ясно. Това е моето предложение към всички. Порадвайте се един-два дена, три и след това помислете кое е стабилно и кое не е. И как можем да мобилизираме? Нали? Уж съединението прави силата. Това е герба. Айде да видим, можем ли се обединим в името на държавата. За посвета и у нас заместник-председателят на Има такъв народ, Тошко Йорданов, обяви днес, че ще изчакат окончателните резултати от ЦИК и тогава ще говорят пред медиите. Каза, че за тях е важно да знаят каква е разликата им с първата и третата политическа сила, за да имат яснота как ще действат от тук нататък. Ние ще си изпълним обещаното. Ние, коалиция с ГЕРБ, ДПС, БСП, и ако влязат на Шкембе воевода хората, с тях коалиции няма да правим. Няма да го направим. Защото ние, за разлика от тях, не лъжим. Днес лидерът на БСП Корнелия Нинова обяви, че цялото изпълнително бюро подава оставка заради загубата, но тя не. Напомни, че беше избрана с пряк вод само преди 6 месеца с голямо мнозинство. Каза, че в този важен политически момент партията не може да остане без председател. Призна, че са понесли тежка загуба на изборите, но не апокалиптична. Според нея, голямата грешка на БСП е, че са позволили да ги възприемат като част от статуквото, а не като опозиция и алтернатива. Посочи, че за БСП е важно, че Борисов няма да е на власт. Няма да подкрепим никакво правителство, предложено от ГЕРБ, с или без Борисов, от експерти или от политици. Народът ни подреди така, че без БСП съществените решения по бъдещите решения на Народното събрание не могат да се вземат. Според съпредседателя на Демократична България Христо Иванов, преговорите за партньорство тепърва предстоят, затова не беше конкретен. Каза обаче, че не са готови за сътрудничество с БСП. Виждаме една нова България, в която Бойко Борисов може да продължи да печели избори с административния си и финансовия си ресурс, но да не може да вземе властта. Това е една нова България, която ще трябва да свикне с перспективата след 11 години доминация на Борисов, че той просто вече няма да бъде на хоризонта в ролята си на този огромен динозавър. Според лидера на ДПС Мустафа Карадая, относно преговорите за бъдещия кабинет, всичко е възможно. Един от заместниците му, Хасан Азис, заяви, че ДПС са готови за диалог с партиите, с които имат допирни точки и заедно могат да определят стратегическите цели на България. Българските избиратели на тези избори гласуваха за промяната. Ние от Движението за права и свободи също заложихме на промяна. Още при съставянето на нашите листи, а и в предизборната ни кампания. Днес във видеообращение до избирателите съпредседателят на Изправи се мутри вън Майя Манолова отговори на предложението на Борисов за експертен кабинет. Ние няма да участваме в преговорите за съставяне на служебно, експертно правителство на националното спасение или както там ще се опитат от ГЕРБ да нарекат опита да останат в властта. Обещахме, че Борисов повече няма да бъде премиер и българския народ показа с вота си именно това. По думите на Манолова, народът е казал на Борисов, че трябва да излезе в принудителна почивка и обеща, че те ще са гарант за това. Да припомним сега нещо важно, което неизбежно ще коментираме много през следващите дни. По Конституция президентът връчва мандат за съставяне на правителство на партията, получила най-много гласове на изборите. В случай това е коалицията ГЕРБ-СДС. Те ще имат седмица, за да предложат нов състав на правителство. Ако това не стане, мандатът отива при втората партия
има такъв народ според вота на избирателите. И рулетката се завърта отново. Ако се стигне до връчване на трети мандат обаче, президентът може да го връчи на която избере от партиите представени в парламента, а не задължително на третата. Ако и този мандат бъде върнат, без да се състави правителство, президентът поема ангажимента да състави служебен кабинет, който да подготви страната за нови парламентарни избори. Кой има интерес изборите да се повторят обаче? А кой може да реши ребуса и да състави коалиционно мнозинство от този шарен парламент? Нека да посмятаме отново. Ще вземем като основа калкулатора по данни от 100% паралелно преброяване на Галъп. Естествено с оговорката, че резултатите се променят и чакаме 100% преброените и сметнати протоколи, съобщени от Централната избирателна комисия. При всички положения обаче тенденцията е тази. Да видим сега, ако ГЕРБ и при всички положения получи мандата и има 72 депутати, какви ходове има? Ще направим един спекулативен. Да покани Има такъв народ на Слави Трифонов, макар че те вече заявиха, че не желаят да влизат в коалиция с ГЕРБ. И нещата се получават, без дори да се налага да се прибавя трети участник в такава коалиция. Ако обаче това не се случи, мандатът отиде при Има такъв народ, например. За да не разиграваме всички възможни конфигурации, да предложим вариант, при който Слави Трифонов се разбира с останалите партии от протеста. Това са Изправи се, мутри вън, Кани и Демократична България. Сметките не излизат. Освен ако БСП не ги подкрепи. Тогава нещата могат да се получат. Има и една класическа сцена, която можем да разиграем тук, макар че звучи абсурдно и съвсем революционно. Но това е ГЕРБ, БСП, ДПС. Какво се получава тогава? Отново се получава възможно. Това, което гледаме, е математика. Не са принципни взаимоотношения, нито с партиите помежду им, нито пък с политическите заявления към гражданите, направени преди изборите и след това. Всичко това при положение е, че цели парламентарни групи влизат в коалиция помежду си. Но имаме и вариант и да се разцепят. И части от тях да подкрепят експертното правителство, за което снощи спомена Борисов в нощта на изборите. Предстои да разберем. Безспорно сложна и интересна ситуация. Ето и оценка от анализаторите. ГЕРБ остава първа политическа сила, но възможностите за съставяне на правителство с техен мандат се превръща в все повече в все по-невъзможна кауза. Социолозите Боряна Димитрова и Андрей Райчев коментираха темата в деня започва. Разпределението на изборните резултати до момента възпроизвежда ситуацията от протестите миналата година и показва, че ГЕРБ няма да може да управлява по същия начин, както досега е мнението на Андрей Райчев. ГЕРБ ще остане първа политическа сила. Те печелят пети подред. Мисля, първи са на пети подред избори, но те губят инициативата. Като почти невъзможно определи съставянето на кабинет с мандат на ГЕРБ и Боряна Димитрова. Затова и според двамата социолози предложението на Бойко Борисов от снощи за обединение на експертите от всички бъдещи парламентарни сили в името на стабилността на страната и преодоляване на пандемията най-вероятно няма да бъде прието. Шанса да мине е свързан с една въпросителна. Един въпрос. Кой е министър-председател? Явно не е Борисов. За да има експертно правителство, трябва да има и партии, които да го гласуват в парламента, а шансовете за това са слаби, смята Боряна Димитрова. Според нея, сравнително високата избирателна активност дава съществено предимство на партиите на протеста. Съвършено очевидно, според мен, независимо от това колко ще 1-2% мръдна данните до края, че от тук нататък трябва да има правителство, което да адресира, да се обърне към тази промяна. Не е възможно да се възпроизведе досегашният е правителство. Ако мандатът отиде при втората по брой гласове партия, тази на Слави Трифонов, и тя предложи коалиция на останалите протестни политически сили, отново няма да се стигне до кабинет. Могат да съберат Демократична България, могат да съберат и Изправи се, мутри вън. Това прави нещо 80-90 депутати. Точно така. Във всички случаи те ще се нуждаят тогава от още една политическа сила. Така вариантите за бъдещ кабинет ще бъдат или всички срещу ГЕРБ, или с евентуалната подкрепа на ГЕРБ. И в двата случая, според социолозите, ще трябва да се прескочат определени разделителни червени линии. Имало обаче и трета опция. Избор на Трифонов, това е най-важното, което трябва да разберем, е малцинствено правителство или нови избори. И това е въпросът, който те ще трябва в щаба да решават, сядайки там Христо Иванов, той и Мая.
Райчев е на мнение, че и БСП и ГЕРБ биха гласували за правителство на малцинството, още повече, че за ГЕРБ би било от изключителна важност да избегне нови избори, подготвени от служебен кабинет на президента Радев. Да погледнем сега как е оцветена картата на страната. В България има 31 многомандатни избирателни райони. 24 от тях коалицията ГЕРБ-СДС е първа политическа сила. Движението за права и свободи печели изборите в три района – Кърджали, Разград и Търговище. Тук няма изненада. Демократична България събира най-много гласове в 23-ти и 24-ти многомандатен избирателен район в София. В Русе има такъв народ печели най-много гласове. БСП е лидер в Ямбол. Българите зад граница подредиха политическите сили в различен ред обаче. При 100% обработени протоколи първа политическа сила зад граница е Има такъв народ с 30,75%. На второ място по гласове е Демократична България с 17,56%. Трети се нареждат ДПС с 13,17%. Коалицията ГЕРБ-СДС събира 8,66% от гласовете и е едва на четвърто място. БСП е пета с 6,52%, а Изправи се, мутри вън събират 4,24%. Интересен вот на българите в чужбина. Мисля, че търпи анализ в следващите дни тази безспорно, тема. Безспорно, силното представяне на Има такъв народ е своеобразна изненада и за социолозите, поне според мненията, които събрахме. Те смятат, че някои факти около резултатите трябва да се обследват много внимателно, защото крият интересни изводи. За изборните феномени на вчерашния вот от Деси Маркова. Въпреки прогнозите, формацията на Слави Трифонов се нареди втора, преди БСП. И въпреки, че по време на кампанията той отсъстваше от традиционните медии. Но Има телевизия, отбелязват социолозите и така са мобилизирали младите хора. Снощи единственият коментар на Слави Трифонов беше, че са симптоми на COVID. Той се обърна към избирателите с думите «Вие поискахте властта и промяната е неизбежна». Според анализаторите с тази реакция Слави Трифонов показва, че не бърза. Първо, съм сигурен, че е готов с план. Второ, най-вероятно има COVID симптоми. Трето, това му е стила и до сега е успешен. Защо да прави промени в стила, когато очевидно той носи ползи? Аз се спомням ранния Борисов, той също гледаше да не участва. Няма как да си председател на политическа партия, която е втора политическа сила в страната, и да продължаваш да не коментираш позициите си или това, което смяташ да направиш. Така че, вероятно, те първо ще чуваме от господин Трифонов все повече политически позиции. Социолозите коментират и все по-честото навлизане на шоумени на световно ниво в политиката, като умора от традиционната политика. Казват, аз връщам истински политическото в политиката. Аз връщам емоцията, аз връщам искреността, аз връщам истината. Аз казвам това, което ви мислите. Печеленето на най-много гласове от чужбина за Има такъв народ социолозите определят като протест срещу властта с търсенето на най-радикалните им опоненти. И още една изненада. Партията, която издигна бизнесмена с обвинения Васил Божков, събира около 3% и се нарежда веднага след ВМРО. Експертите определят като специфично явлението Божков с силен финален спринт и надъхване. Снощи той съобщи във Фейсбук, че щял да оспорва изборните резултати. Подчертано протестен млад вод. Това са млади хора, които гласуват с енергията на протеста от лятото и с известното нахъсване срещу Борисов, което идва от Божков. И Слави Трифонов, и проекта на Васил Божков, както и проекта на госпожа Манолова, както и Демократична България до голяма степен, са привидени като легитимни изразители на протестния вод в страната. Изненада за социолозите от Рента – ниският резултат на формацията на бившия втори в ГЕРБ Цветан Цветанов. Очаква ли повече? Изненадата е по-скоро, че ние очаквахме така наречен технологичен вод. Господин Цветанов все пак като основен организационен мотор, както беше самия той наречен от Борисов преди време, разполага все пак с доста организационни мрежи. С разочарование посрещнаха резултатите патриотичните формации. ВМРО изпадна с малко. Днес лидерът Красимир Каракачанов се обърна към симпатизантите си да не униват, че не са спечелили, но тепърва предстои войната. Бившите му партньори Валери Симеонов и Волен Сидеров останаха много назад. Извън парламента вече и Веселин Марешки. Той обяви, че започва битката от начало. Анализаторите отбелязват, че патриотичните партии от предишния парламент не са успели да мобилизират гласове, защото са се разделили.
И сега, хаос, напрежение, чакане с часове, припаднали хора и голям процент сгрешени протоколи. Пред даването на протоколите от изборите на някои места в страната ни припомниха сцени от предишни избори. От Централната избирателна комисия призоваха членовете на комисиите към спокойствие и коментираха, че протоколът не е по-сложен, но е по-обемен. Ето и картина от изборната нощ и деня след това, след вота. Припаднали хора и блъскане по опашки съпътстваха предаването на бюлетините и отчитането на изборните протоколи в Хасково. Множество грешки в документите и обработката на машинния вод допълнително изостриха напрежението. Пълна анархия от всякъде. Вънка хора, народ. Хората припадат от глад. Няма вода, няма туалетни, на студа. Хубаво, че дойдахте ви, че да ни кажат да влезем вътре. Според районната избирателна комисия до ситуацията се е стигнало, защото хората не са чакали реда си в автобусите или осигуреното отоплено училище. Те започнаха някакви луди конфликти между тях, кой дошъл първи, кой втори и така нататък. Не може по този начин просто да се провеждат избори. В късния следобед обстановката се успокои, а до края на деня данните от всички комисии ще бъдат обработени. Хаос, уморени и изнервени представители на секционни избирателни комисии. Такава беше картината в Двореца на културата и спорта във Варна, където районната избирателна комисия приемаше изборните протоколи. Имаше колабирали хора и размяна на обидни реплики. Няма никаква организация. Хората събрани като на сардела, като на консерва или кокопърга. COVID ли? Ние сме от Провадия. 2 часа стоим в автобус и чакаме като не знам какви. И ето го сега на този ужас. Причина за опашките – близо 50 секционни комисии, които се явили без да бъдат повикани с невярно попълнени протоколи. Корекцията им отнела време, а всички останали трябвало да чакат с часове. В Бургас представители на част от секционните комисии прекараха повече от 10 часа в автобусите си на паркинга на Морска гара. Повечето от тях казаха, че попълването на протоколите не ги е затруднило, така че не разбират на какво се дължи забавянето в обработката. Всичко беше лесно. Единственото е че от 2 часа би съм тук. Има ли условия за изчакване? Да. А какви са? Мизерни. Друг път чакали ли сте толкова? Не, най-късно до 8. Обработката на документите на всичките 738 секции в Бургаска област приключи в късния следобед. Заради толков удар с часове се забави обработката на протоколите в Пловдив. Студено, неорганизирано, пълен тотал щета. Изборите са за мен лично провал. Щом хората страдат, за мен е всичко друго е безсмислено. От 2:30 е спряно абсолютно отоплението на самата зала и температурата в залата е непоносима. Просто непоносима. Вижте в какво състояние сме навряни. Един в друг. Множество грешки в протоколите забави обработката им. Има проблем при въвеждането на данните в секционния протокол, защото той трябва да въведе от хартиените бюлетини, от машинното гласуване и после да ги събере. В Пловдивска област обработката на протоколите приключи в ранния следобед. 90% от протоколите в София се оказаха сгрешени и това забави предаването в районните избирателни комисии в Арена Армеец и зала Фестивална. Сега от Арена Армеец включваме Зоя Велинова. Здравей! За теб изглежда всичко спокойно. Означава ли това, че приключи? Добър вечер. Преди час в Арена Армеец и малко по-рано в зала Фестивална приключи обработката на изборните протоколи. Сега предстои председателите на районни избирателни комисии да ги представят в ЦИК. По закон това трябва да стане до 48 часа. Току-що от риковете тук в Арена Армеец му уверяваха техните председатели, че това ще стане още тази вечер. Тук наистина е много спокойно. Наистина няма нито коли, нито полиция, нито представители на секционни избирателни комисии и нищо не напомня за ситуацията от снощи, особено след 22 часа, когато тук имаше много представители на секционни избирателни комисии, масово пристигаха, натрупаха се хора, имаше до някъде известно напрежение. Напрежение няма, между другото, и пред Интер-Експо център, защото през тази нощ в центъра, а и пред него, имаше натрупване на представители на секционни избирателни комисии. Там пък се представяха протоколите на София област. И така, приемането на протоколите в столицата тази нощ и през деня проследихме заедно с колегата Карина Каран-Йотова. Подробностите ви предлагам да видим в следващия репортаж. Първите представители на секционни избирателни комисии бяха тези с мобилните урни за карантинирани хора и болни в COVID-отделенията.
Те пристигнаха в Арена Армеец за предаване на изборните книжа малко след 20 часа с нощи. Въпреки това им се наложи да чакат. Станали сме в 5 часа, за да бъдем сутринта. И те идваме тук в 8 и 10 и, те не са, и 15 и те не са подготвени. Това не е нормално. Председателите на районните комисии обясниха, че грешката е на самите членове на секционни комисии, защото те нямат право преди 20 часа да изваждат бюлетините от избирателните кутии и да установяват резултати. След полунощ пред залата дойдоха кандидат-депутатите Майя Манолова и Никола Вапцаров, които отправиха критика към прозрачността на обработка на протоколите. Защото Никола Вапцаров, кандидат за народен представител от листата на Изправи се мутри вън, буквално беше изхвърлен с полиция, с 7-8 полицаи от зала Арена Армеец, защото е поискал да види как става приемането на протоколите и след това как те се вкарват в базата на информационно обслужване. От районната избирателна комисия обясниха, че кандидати за народни представители не се допускат в залата. По-късно в Арена Армеец бяха приети двама застъпници на формацията. Иначе мненията за организацията на процеса по приемане и обработка на протоколите бяха противоречиви. Бяха 3-4 часа чакахме. Всичко мина нормално, обаче много хора, бавно става вътре и така. За 40 минути 1 час свършихме, нямаше кой знае какво. Организираме вътре работата, всичко беше наред. Противоепидемичните мерки не винаги се спазваха. Опитваме се, просто самия обход и контрол е много труден на такава площ. В Интерекспо център в столицата, където се обработваха протоколите от Софийска област, също имаше проблеми с дистанцията и голямо струпване на хора. От Демократична България обмислят дали да искат касиране на вота, след като вчера по обяд Централната избирателна комисия спря машинното гласуване в област Велико Търново. Причината за това спиране беше открита софтуерна грешка в машината при преференциалната листа на партията. От Демократична България ще решат дали да се обърнат към съда, след като станат ясни окончателните резултати от изборите и това колко хора са гласували машинно във Великотърновска област преди окончателното решение на ЦИК за прекратяването му. Според мен се забави твърде много, защото доста хора гласуваха машинно междувременно и тези от тях, които така са упражнили правото си на глас за нас, за Демократична България, предполагам, че са били объркани в това за коя преференция да гласуват и защото там номерата на преференциите и имената на хората не съвпадаха. Както още вчера стана ясно, грешката е можело да бъде забелязана още при отпечатването на нулевия протокол в началото на изборния ден. Никой от членовете на СИК в областта обаче не е обърнал внимание. От районната избирателна комисия в Велико Търново казват, че не могат да определят кой носи вина за проваленият машинен вот в областта. Не се е очаквало, че е възможно да се случи такова нещо, че да се акцентира точно към по време на обучението за такава проверка. Доколкото за първи път се провежда такова мащабно гласуване с машини и до сега не е имало такова, нямаше как да се предвиди едно такова обстоятелство. От Сиела Норма заявиха в писмено становище, че нямат право да дават публични изявления съгласно договора за обществената поръчка за доставката на машините за електронното гласуване. Интересен въпрос е колко българи са гласували вчера машинно. Има ли вече яснота? Питаме Марина Матева, която е в Централната избирателна комисия. Здравей, Марина! Здравейте! Не, за съжаление, няма обобщени данни колко българи са гласували машинно и колко по традиционния начин. Ще има такава информация едва с окончателните резултати. Аз отворих сканираните протоколи от няколко произволно избрани секции от 24-ти многомандатен избирателен район в София и мога да ви кажа, че процентът на машинно гласувалите изобщо не е малък, доста сериозен е, но обобщена информация още нямаме. Иначе, рекорден е броят на гласувалите българи зад граница, 172 000 души, което е с близо 20 000 повече от предишни избори. Най-много са те в Германия, 33 000, в Великобритания, 32 000, в Турция, 22 000 българи са дали гласа си. Вотът от чужбина е обработен изцяло и резултатите там вече може да се каже, че са окончателни. Иначе тук в ЦИК в късния следобед започнаха да пристигат и първите районни избирателни комисии, които да предават протоколите си. Това бяха Сливен и Кюстендил.
Всички РИК-ове трябва да направят това в 48 часов срок след приемането на последните протоколи от секционни избирателни комисии. Всичко това ще бъде повторно въведено и обработено. И в четвъртък трябва да знаем разпределението на мандатите по партии. След това всеки един кандидат, избран кандидат, има 3-дневен срок, в който да реши от кой район, който фигурира в две листи, трябва да реши за 3 дни от кой район иска да бъде народен представител, така че до седмица вече ще сме наясно и с имената на избраните народни представители в 45-тото Народно събрание. Ади. Да, и тогава ще започнат вече окончателно разговорите за евентуални коалиции, както ни предупреждават всички политици в първите си изявления след вота. Марина Матева от ЦИК, благодаря. Сега поглед към гласуването в някои градове, където имаше интересни лидерски битки. В 23-ти МИР в София Демократична България събира най-много гласове. Коалицията ГЕРБ СДС са на второ място, а Има такъв народ на трето. Така, на практика, Атанас Атанасов надвива лидера на СДС Румен Христов и Андрей Чорбанов. Ситуацията в 24-ти МИР е същата. Листата на ДСБ, начело с Владислав Панев, побеждава коалицията ГЕРБ СДС, водена от бившия транспортен министър Росен Желязков. Мика Зайкова и Има такъв народ остават трети. Бойко Борисов и водената от него листа на ГЕРБ и СДС събира най-много гласове в 25-ти МИР София. Филип Станев и Има такъв народ е втори, а Христо Иванов от Демократична България остава трети. Водената от Бойко Борисов листа на ГЕРБ и СДС събира най-много гласове в Пловдив град. Тошко Йорданов и Има такъв народ остават втори. Листата на БСП, начало с Корнелия Нинова, остава трета. ГЕРБ, СДС, водени от екс-здравния министър Костадин Ангелов, печелят вота във Варна. Има такъв народ, начало с Слави Трифонов, остават втори, а трети са БСП, начало с Борислав Гуцанов. Воля и НФСБ, водени от Веселин Марешки, остават осми. Картината и в Бургас е същата. Там ГЕРБ, СДС, начало с Любен Дилов, получава най-голямо одобрение. Има такъв народ, воден от Ивайло Вълчев, е втората политическа сила, а трети остават БСП с водач Петър Кънев. Воля и НФСБ, водени от Валери Симеонов, остават на осма позиция. От всички области в страната, Кърджали е с най-категоричен водач по брой гласове – ДПС, водена от Мустафа Карадая. Втора политическа сила остава коалицията ГЕРБ СДС, водена от досегашния председател на парламента Цвета Караянчева. Трета остава БСП, водена от Петя Михалевска. Водени от Русица Кирова, ГЕРБ СДС събират най-много гласове във Видин. Водена от Филип Попов, БСП остава втора, а листата на Има такъв народ, начало с Иво Атанасов, е трета. Листата на ГЕРБ СДС, водена от досегашния транспортен министър Росен Желязков, събира най-много гласове в Благоевград. Има такъв народ, водени от Илко Стоянов, са втори. БСП, водени от Георги Михайлов, остават трети. БСП, водена от Кристиан Вигенин, печели изборите в Ямбол. Коалицията ГЕРБ СДС, с водач на листата Димитър Рунков, е на втора позиция. Има такъв народ, начело с Ивайло Вълчев, се нарежда на трето място. Сега отиваме отново към темата за гласуването в чужбина. Чакане с часове, километрични опашки и полиция. Така ще запомнят изборите някои от българите зад граница. В Лондон, например, времето в изборния ден не е стигнало за всички пожелали да гласуват. В Германия пък членове на изборни комисии нощували в секцията, докато чакат СИК да ги разпусне. Вижте още. Защо? Какво означава тази решетка? Е, така ще не забравя, че в България да се прибираме, да? Това се случва час след края на изборния ден, когато една от секциите в Лондон е затворила. По-рано, в светлата половина на деня, опашките за гласуване в града са километрични. Правим всичко възможно да става по-бързо. Благодаря ви! Времето обаче не стига. Опашки има и в 8. По закон, изборният ден може да бъде удължен до 9 вечерта. Въпреки опашката, секцията в Северен Лондон е затворена. Десетки хора остават без глас. Според ЦИК, комисията е можело и да не затваря. Това, че е приключило гласуването преди всички, които са пред секцията, да гласуват, отговорност на самата секционна комисия. Все пак, когато има избиратели, е добре те да гласуват.
И докато в Лондон някои не успяха да гласуват, в Германия имаше секции, в които изборния ден приключи на време, но членовете на комисии нощуваха, чакайки ЦИК да ги разпусне. Протоколът ни е предаден, качен на сайта на ЦИК като обработен, но продължаваме да чакаме и най-големият проблем е, че всъщност найема за помещението, в което се намираме, е до 8 часа тази сутрин и ние с всички материали, които са тук, просто не знаем какво да правим. От ЦИК обясняват случая с претоварване в един конкретен момент. В един времеви отрязък много протоколи идват от чужбина. Те трябва да бъдат прегледани, трябва да бъдат потвърдени и да се върне обратната информация. Въпреки проблемите обаче, почти всички кадри от вота в чужбина говорят за рекорд в желанието за глас. А вота от чужбина изглежда така при 100% обработени протоколи. Първа политическа сила зад граница е Има такъв народ с 30,75%. На второ място по гласове Демократична България с 17,56%. Трети се нареждат Движението за права и свободи с 13,17%. Коалицията ГЕРБ-СДС събира 8,66% от гласовете и е едва на четвърто място. Възраждане се нарежда на пето място с 7,4%, а БСП събират 6,5%. Мисията от международни наблюдатели, които проследиха изборите у нас, излезе с междинен доклад за провеждането му. Изводите на наблюдателите са, че българските парламентарни избори са били оспорвани и ръководени ефикасно, въпреки трудните обстоятелства, породени от пандемията от COVID-19. Основните права и свободи са зачетени. Отчитат недостатъци в правната рамка на изборния процес, както и в прилагането й. В деня на изборите международните наблюдатели са били общо 92, като са проследили изборния процес в случайно избрани секции в цялата страна. Правната рамка създаде адекватна база за демократични избори, но имаше много поправки, които попречиха за достатъчно консултации и справяне с предишните препоръки. Имаше недостатъци както в правната рамка, така и в прилагането й. В резултат на това хората нямаха начин да се справят с нарушенията. Например, жалбите можеха да бъдат подавани само от тези, които са пряко засегнати. И това беше дадено като обосновка за отхвърляне на много жалби. Тези недостатъци в правната рамка поставиха в риск общественото доверие в изборния процес, което е жизнено важно за демокрацията. И данни за разпространението на вируса през изминалото денонощие у нас. Броят на новозаразените с COVID-19 е 740 души за последните 24 часа. Направени са 4129 теста. Така, процентът на положителните проби е 18%. В деня след вота, премиерът Бойко Борисов посети склад за ваксини, стана ясно от видео в профила му в социалните мрежи. Зелени коридори за имунизация на хронично болни и хора над 65 години. До края на седмицата големите болници с повече вакцинационни пунктове ще трябва да обособят такива зелени коридори за имунизация на приоритетните групи от четвъртата фаза на националния план. Решението е на вакцинационния щаб. РНК ваксини тръгват и към личните лекари в страната. В кабинетите им приоритетно ще трябва да се вакцинират хората от тази четвърта фаза, каза за посветил у нас председателя на вакцинационния щаб Красимир Гигов. Днес в страната са пристигнали нови количества от ваксината на Pfizer. Здравният министър съобщи, че те ще бъдат разпределени между семейните медици и вакцинационните центрове в страната, каза министърът на здравеопазването. Докато се състави другото правителство, важно всеки ден да си гледат ангажимента. Обещах на българите да имат най-добрите ваксини, изрично подчертавам безплатно, изрично подчертавам доброволно. Само април са над 700 000. Така че пускайте и зелени коридори, пускайте и максимално личните лекари, които останалите да се вакцинират, защото това е единствения шанс да се измъкнем от пандемията. И сега едно успокоение. Няма опасност от водна криза по Южното Черноморие. Язовир Камчия е запълнил обема си на 98% благодарение на снеготопенето и дъждовете през последните седмици. В момента в него има 234 милиона кубически метра вода. Количествата са достатъчни за следващите две години, дори и да няма валежи. Благодарение на интензивните валежи в Бургаска област, вече няма опасност от водна криза в региона. Ще има вода и за Бургас, ще има вода и за Варна.
Язовира вчера в 8 часа преля, днеска вече има вода и от сега нататък, следващите 2 години, мисля, че няма да има никакво напрежение за вода в цялото Черноморие. Тъй като дъждовете в областта продължават, постъпващият приток в язовир Камчия ще се използва за напълване на язовир Цонево. Направихме изпитание на основния изпускател, която е най-пълен язовир, за да видим в какво състояние. Годен е, работи. Тази вода ще ни трябва, за да може язовира, като стане по-голям обема, повече години да я ползваме за цялата промишленост на град Девня. За последно язовир Камчия е бил толкова пълен през 2018 година. В същото време, в момента тече ремонт и по изграждането на стена на язовир Порой. Заедно с язовира Хелой, те ще бъдат алтернативни водоизточници за цялата област Бургас. Израелският премиер Бенямин Нетаняху е използвал неправомерно властта си, заяви прокурорът по делото за корупция срещу политика. Според обвинението, Нетаняху се е възползвал от собствениците на големи медии за уреждане на личните си дела. Премиерът отрича да има вина. Пред зала демонстранти настояваха за отстраняването му от власт. Делото започна заедно с консултациите при президента за съставяне на ново правителство след изборите миналия месец, четвърти за последните 2 години. Вотът отново не излъчи ясен победител. Технически Нетаняху може да остане на поста до произнасяне на присъда поради презумпцията за невинност, а дори и след това до приключване на всички обжалвания, което може да продължи с години. А френският магнат и бивш собственик на Адидас, Бернар Тапи и съпругата му са били нападнати при обир в имението им край Париж. 4 нападатели са упражнили насилие над семейството и са си тръгнали с няколко бижута. 70-годишната госпожа Тапи е откарана в болница с наранявания по лицето. 78-годишният Тапи е отказал болнично лечение. Случаят се разследва от парижката прокуратура. Двете жертви са били вързани с кабели. Бернар Тапи е удрен с палка. Нападателите са влачили домакинята за косата, защото искали да разберат къде е съкровището. Съкровище обаче е нямало. Мисля, че нападателите са се ожесточили, защото не е имало много за вземане. Плячката е била 2 часовника, обеци, гривни и пръстен. Госпожа Тапи успяла да се освободи и повикала полиция от дома на съседите. Добре са, доколкото е възможно, но това е значителен морален и емоционален шок. Бернар Тапи е министър в началото на 90-те, мажоритарен акционер в световно известна компания за спортни стоки, собственик на футболен клуб Олимпик Марсилия и на редица медии. През 90-те обявява фалит и излежава 5 месеца в затвора по дела за корупция, данъчни измами и злоупотреба с корпоративни активи. Като негова собственост Олимпик Марсилия печели френския шампионат и шампионската лига, но Тапи е обвинен в уреждане на мачове, а отборът изпада от първа дивизия. Широк отзвук получава съдебната битка около продажбата на дела му в Адидас. Той съди френската банка Креди Лионе за подценяване стойността на компанията. Признат е за жертва на измама и през 2008 му е присъдено обезщетение в размер на 400 милиона евро. В скандала е замесена и тогавашният министър на финансите Кристин Лагард, която одобрява компенсацията. Лагард се разминава без наказание и в момента ръководи Европейската централна банка. През 2015 Бернар Тапи получи нареждане да върне парите, след като съдът постанови, че не е бил измамен от банка Креди Лионе. Решение, което той продължава да оспорва. Последното обжалване миналата година беше отложено за предстоящия месец май по здравословни причини. Милионерът страда от рак на стомаха и хранопровода. Така се разделяме. Спокойна вечер.